Здравейте, казвам се Симеон Иванов от град Каварна. В нашия спас отглеждаме около 2500 декара земя. Дълги години партнираме с Велес Агро, като имаме доста закупени от тях машини. Първата от които беше семечетачната машина в комбинация с обеззаразяваща машина. Много сме доволни от работата, защото е супер лесна за настройка, много добро качество на работа и в перфектен синхрон с обеззаразяващата машина. Обеззаразяващата машина също се настройва много бързо и лесно. В рамките на 10 минути двете машини започват да работят и ти само ги обслужваш. Няма прекалено много работа по тях. Следващата машина, която закупихме, е слънчогледовото приспособление МАНС. Много добра работа. Взима само питите на слънчогледа, няма пилеени, висока работна скорост, напълно хидравличен валяк, регулируем, пасва идеално на машината. Като цяло много добра машина. Много сме благодарни за партньорството и с Велес Агро.